аз съм Яна Банана. Днес реших да направя пак още един влог. Като за през деня пак имам да правя няколко неща, но днес като цяло е по-лежерен ден, нямам много работа, слава богу, защото имаме нужда от такива дни. Както и да е, сутринта малко време прекарах с мама, след това си лежах. Кажи ми! Кажи, мама! Днеска е много кослива. След това моята особа на 21 се полюля. DIY люлка, създадена от единствения ми баща. Станах някъде към 9 часа, в момента часът е 10:46 и започвам леко да огладнявам. Затова сега мисля да си направя един топъл вкусен чай. Какво бе, Мили, кажи, мама? Който ще си върви с баничката от Ма Бейкър, която мама ми купи и съм много щастлива, понеже за закуска една баничка от Ма Бейкър е... По този начин знам точно колко ще пия. Избирам ето този чай с горски плодове. И да, преди някой да каже, правим си чая в кафеварката, защото просто е по-лесно, вместо да топлим вода, да слагам на котлона. Чаят е готов, време за най-хубавата част. Аз обичам така повече мета. Това вероятно не е много здравословно да слагаш твърде много. Така да я слагам една лъжица, ама тя прелива, така че на практика може би една и половина. Но така или иначе меда е доста по-полезен от захарта, да кажем, така че си позволявам, като си правя чай, поне да ми е сладък. Добре, часът е 11:11. Пожелайте си нещо. И в момента изглеждам така. Това ми е туалета в момента. Чорапи и свичър с блуза до там. Тъй като трябва да ходя по задачи вече, но пак казах, като цяло лежерен ден, така че не са някакви неприятни задачи, а напротив. Все пак, за жалост, не мога да излеза в този вид, защото изглеждам като блъсната от камион. Затова сега отивам да си тегля един душ, да се оправя и така, до после. Слей. Косата ми е леко влажна, минах си я с вода, но нарочно не я измих, както по принцип я мия с маска, с хубаво с шампан, защото всъщност сега отивам на фризьор. Един мой колега, който е учещ се актьор, е и фризьор, доста добър. Много наши колеги ходят при него и той сега обучава други хора, които имат интерес и са се занимавали някакво време с това и искат съответно да го направят кариера. Не знам дали в неговото студио или не, но важното е, че имат интерес, което е много хубаво. И всъщност той си търсеше модели, около 10 човека, доколкото знам е поканил още няколко човека от моя клас, да обучава хората на нас. Това ми е GPS. Което звучи много плашещо, но той през цялото време така или иначе ще гледа какво се върши, така че знам, че съм добре ръце. Аз в момента искам си пусна косата по-дълга. В смисъл как си ми е сега и още малко по-дълга, но ми е изтощена и се чудех дали да отида, просто защото не искам да я скъсявам в момента. Но всъщност всяка коса има нужда от подстрижка от време на време. И затова ще му кажа да ми резе малко краищата. И така. Ето тук сме при моя колега Насо. И как ти? Изкрят зъбите до моите направо. Я! Ето това е хубавен му салон. И сега ще се правим прически. Да, сега ще станеш жертва на едно обучение. Обаче всичко е под контрол, защото колегата, който ще я подстригва, се справя много добре. Да. Аз ще помагам, така че няма страшно. Ще запазим косата дълга, просто ще я направим по-красива. Ей, по-красиво това?
Понякога е възможно. Плочах ли е ти предвечено няма сърдечко? Нас, защо бяг? Нас, А? какво се гледаш там? Чоплиш ли си? Не. Възхищавам се, защото съм красив. Ето пак не снимаш. Да. На мой гръб да трупаш популярност. Като стана после популярна и ти ще трупаш на моя как. Така. Върти ме. Често хората се стремят към бяло русо и се изсветляват до бяло и не могат да пораснат повече до тук, нали? То пак не изглежда окей. Без екстеншън и такива неща. И са бяло руси, но не с... Ето го и... Тедото. Какво ще ти правят, Тедо? Каквото направят, давам го на нас да направим. А я ще какво сте направим. Вижте, да. Значи... Лореал така... Ето, чакай. Да. А? Да. Я. Много добре изглежда. Така е. Много си хубаво. Имам си подарък, че сега ще ги опиша по-подробно в влога. Взема да си купат Лореал. В момента часът е 2:50. Виж как му подскача косата. Бях готова за около горе-долу 2 часа. После станах обаче малко да видя Тедо и как стават при него нещата. Аз точно това си мислих, че бъскът много добре ще му седи и те това и направиха. Сега се прибирам вкъщи и с тати отиваме на кино. Представете ли си? Човек отива, прави си прическа, ще отиде на театър, на ресторант. Аз отивам на кино да ям пуканки и да се тъпча с пепси. Добре, ама това с косата наистина е супер готино. Между другото, ето това са двете каремчета. Това е едното. Каза ми, че трябва да го нанеса примерно 10 пъти. След като се къпя, го нанасям малко като маска. Red Can Sample Acidic Bonding Concentrate. А другото е на Керастасе и ми каза да си го слагам преди да заспя. В смисъл вечер, пак като маска. Не е мазо, не е нищо, нали, като спрей се едно си слагам. Но, че по принцип това е дневна употреба. В смисъл мога и през деня си го слагам, но да, не така изглежда. Те ще се чувствам като бюти гуру. Нали има един магазин там. И аз викам на Ники, виж, там. Той къде бе? С четвърта става. Еха. Нали, само ние, двамата. Еха. Това е все едно като някаква огромна къща и това ти е хола. Иначе по принцип залите са червени и с повече столове. Бай Ганю на кино. От мен до мен няма да се изубам. На складничка. Какво сме дошли да гледаме? Ти бяха котки? В музея. Да. Малко е страшничко, да, но не си ли заслужава. Гласове в главата ти те познават отвътре и отвън.
Киното приключи. Тати дава на филма 7 от 10. Гледахме много котки. Филмчето беше малко така по-детско, отколкото очаквахме, но бяха много дебелички. И сладки. Като жилка. Goodbye, everybody. I've got to go. Scaramouche, Scaramouche. Сега закарахме тати до вкъщи, го метнахме. И сега отиваме двамата да пазаруваме и да хапнем и да гледаме неща и да играем на Sims. Хубавото на това да си голям и да можеш да пазаруваш каквото искаш. Каза ли нещо? Обяснявам, че е готино да си голям. Хайде ли дойде сега? Ето го милинцето, на което току-що дадох да хапка. Имаше опция биф или чикен. Къде чикен? Тя каза мяу, като я питах дали иска с чикен, така че дадох чикен. Изглежда грешно. Ник ще ми кракне гърба. Не. Аз ли ще се преобляках, защото много съм изморен. Иди, това ми е цепинка. Не смей, cheat day. Заради него. Аз какво съм направил? Когато съм с теб, повечето пъти ми е cheat day. Но като живеем заедно, няма да е така. Миле! Давай, мам! Поръчахме си KFC и сега човека, който ми звънна, ми каза: добре, госпожо. То няма как да знае, разбира се, но просто вече съвсем се чувствам като стара лелка. Ме боли главата и съзнах, че от това съм си забравила. Така, както обяснявах на влога, тук по принцип това не се сече, си държа най-важните неща. Имах аналгин. Нещо ме боли главата, пък и съм и в цикъл, така че ако ме заболи корема, защото много често го прави така през 10 минути, да пием нещо, но го забравих. Но това няма никакво значение, защото... Има парацетамол. Да, сега ще поема едно хапче, за да ми мине и аз мисля да слушаме Мистер Найтмер, докато идем. Добре. For my own safety, I did turn off all the lights in the office and my computer screen. I kept my phone on the desk, texting both 2 different videos Мила, кой ме capturing там? one from onboard the plane and one from the crew, capturing in higher quality the frantic moments just before impact as they try to pull the hospital bed off the tracks. Само да не остана с дупка в бузата. Много